Здравейте всички, това съм аз, Алекс, и това е епизод номер 8 на нашата поредица на FIFA Ultimate Team Road to Glory. И имам много неща да ви казвам, тъй като сега първо мисля да сменя отбора, да направя южноамерикански, но нямам достатъчно играчи. Имам, но не са на точните позиции, на които ми трябват, затова един ЦАМ, ако ми се падне, ще отворя два пакета и ще се надявам да се падне нещо от сорта на ЦАМ или ЦФ или някой от крилата, защото нямам нито едно крило, нито и ляв халф, нито ляв, нали там, Денисов, Виктор Мозес, Монтес, два екипа, екипа на Хърватия, който исках да изпробвам. Игор Денисов се пада, който за шалост няма да използвам. Ето на колко години е, бе? 7-6, майко мила, той е на... What the fuck? Той е на 37 години, не мога да го сметна точно колко е. Е, баси майката. Той е на 30 и... Луис Ван Гал. Новият тренер на Манчестър Юнайтед. Няма значение на колко години е Елвир Рахимич. Нека да листна тези неща. Другото ще го оставя, ще си редим на фри пакета. И другото... всичко в отбора. И може и да не мога, ако не мога ще изиграем още един матч с този състав. Тъй като... не знам, просто нямам достатъчно играчи, че да направя южноамерикански отбор. Не ми се падат, виждате, че нямам късмет. Марсел Янсен... Не, отново нямам късмет. Джовинко се падна. Не е това, което исках. Не знам как вървят тия, но ще го лисна. Другото всичкото... Ируин Клинсман ми се падна, Марсел Янсен и Себастиан Жовинко. Нека да видим какво ще направим, какво може да направим с тези играчи, които имам. Ще отварим още един пакет, чисто и просто, за да се надяваме, че ще се падне нещо. Нека бъде късмета ни и да ни се падне нещо от Южна Ромеро. Не е лош пакета. Габиадини, какво общо има Маноло Габиадини с италианския национален отбор? Си нямам на идея, но щом играта казва, че има, значи има. Реших да изпробвам този състав малко по-различно да бъде, защото искам да пробвам по този начин как ще изглежда състава ми с двама опорни хафа, дори... Не. Точно така е, всъщност, май. Не. Тази версия е най-добрата. Така че ще пробваме тази. Ето го моя нов опонент, който май изобщо няма свястен състав, като гледам. Вилмот с мой треньора. С това крило, което е 50 оверал и с... Лош състав има момчето, може би тук що е започнал, има обаче Олич, има и... това алжиреца, което е алжирец на ЦАМ-то? Не мога да се сетя. И двобоя започва. Надявам се, какво правиш, бе, мой? Какво става тук, сега не мога да разбера. Защо веднага паузирахме? И чакаме сега. Най го мразя. Това е едно от най-мразните ми неща, но исках да ви попитам какво мислите за световното до сега. Аз лично мисля, че е невероятно. По-интересно е от това в Южна Африка. В Република Южна Африка. Мисля, че е много по-интересно като игра и като абсолютно всичко всъщност. Но не знам,
Аз лично съм на това мнение, вие може да си имате и други... друго мнение като цяло. Лош пас, но успява Марко Ройс да се освободи. Удар на Ройс, това трябва да е 1-0. Не, задна, задна! Не, разбира се, че няма да е задна от Сидни сам. Райан Булдебус е точно така. Защото ми се стори много познато, не можех да си сетя кой е. Но лошо започвам. Отново в миналия матч ме елиминираха в фазата на директните елиминации. Сега ще се надяваме да стигнем по-напреде от миналия път, защото малко лошо така ме елиминираха мене. Хубав пас сега към Фернандо Торес. Торес, какъв удар, какъв хамал, бих казал. Надявам се променянето на формацията да помогне по някакъв начин. Не мисля, че това ще стане, но... не знам, надявам се да помогне. Тук що преди малко свърши матча между Франция и Хондурас, който аз бях играл на 2 гола и половина, така че ми заедно с Фиша бях пуснал и Швейцария да бие. Не, какво направих за Бога? Швейцария да бие Еквадор и сега чакам единствено на 2 гола и половина отново Аржентина и Босна, но дано да стане, защото ще бъде хубаво да се видиме малко в пари, да събориме, както е молата да казвам, всъщност трябваше така да се изразят, ако мога да съборя, ще бъде яко. Сега му е Руни. О, самостоятелен пробив на Руни, искам хубаво да Руни, 1-0. Ето, това трябва да показва Уейн Руни със своят 87 оверал. Най-накрая, макар че добоя на Англия онази вечер с нощи, което се пада при мен всъщност, се представи невероятно лошо. Да, не игра на титулярната си позиция. Аз лично смятам, че един играч не трябва да му се сменят постоянно позициите, защото се разваля така всичко почти при него. 2-0, Сидни сам. Но като цяло Англия играха добре, по-добре от на миналите турнири, така че имат позитиви върху, нали, върху които да говоря, защото знаете, че англичаните правят всичко за своя национален отбор и буквално подлодяват, когато играе добре и обратното, когато играе зле. Така че, не знам, аз лично мисля, че Англия игра добре. Предвид сега, нека не казвам голяма дума, но тяхният стандарт в последните години беше наистина много лош. И този мач, който беше с нощи, беше добър. Нека си го кажем. Нека не изкривяваме нещата, защото истината си е истина. Лично много хубаво впечатление направи Рахим Стърлинг. 2-0 трябва да стане 3-2, но Ройс не успя да засече. Изненадата на турнира Коста Рика. Просто мога да кажа, че лично аз много се изкефих, до някъде се изнервих, защото не се бях сетил да го пусна мача, да го играя. Примерно, представете си колко пари щеха да излезнат, ако беше бяхте го играли за Коста Рика. И то на точен резултат 3-1, а Уругвай, принцип, които са едни от фаворитите, нали уж в турнира. Си представете какъв ще да бъде коефициента. Но лично добро представяне от Уругвай, но подценяването е най-лошото нещо, което мога да направиш в един такъв турнир, където всички играят на дъха, но всички играят на 100%. Е такъв пас да направиш. Бендър, малко трябваше. По-сериозно, ето тук аз отново подцених моя опонент, като си мислих, че той ще направи някаква глупава грешка, като ето тази. Като няма да вкарам за наръчно, защото това е педалско. Но вече и при 2-0, без това не ми е приоритет да му вкарвам головете. Искам да центрирам чак на втора града, където естествено няма никой. Бендър! Силен удар, 3-0. Исках да вкарам Бразил, но не се получи тук. Смисъл, под Бразил имам предвид горната града и... What the fuck? Бендър има акробат.
Нищо общо. Не знам всъщност не си днеско, за да знам дали наистина е много акробатичен футболист Ларс Бендер. Аз така и така не знам кой е Свен и кой е Ларс. Ларс майче е в Байер Леверкузен, а Свен е в Борусия Дортмунд. Нямам се да представя. Но знам, че и двамата са почти еднакво добри, щом играят, мисля, че и двамата в национала. Си представете за какво става на въпрос. Или не играят двамата в национала. Не знам. Там немското не е моята страст немското. Аз обожавам английското първенство. И тази вечер ще викам за Босна. Се изкефе, ако Босна бият 6 на 0. Не, това няма да стане, нали? Но винаги подкрепям балканските страни, защото някакси се чувствам задължен, тъй като и ние сме от тук. И ми става някой яко, когато балканските отбори, естествено ще бъде хубаво България да бъде тук, но не става толкова лесно нещата. Като се представите, че държави, които нямат почти никаква история, и нито футболна, нито никаква са на световното, направо ме яде отвътре, че така държава като България, колкото и смешно да се стори на някой от вас, така велика държава и толкова стара и като цяло така държава не е на световното си, е малко тъпо. И не само сега, ние от много години, както знаете, не сме на световното, но Игор Денисов сега ще направи хубав удар, който не е толкова хубав. Но се радвам за Босна, които за първ път след разединяването на Югославия ще участват на световно първенство, което е хубаво за тях. И Джеко играе там, което е още по-яко, но имат и хубав състав, имат и симпатичен отбор, който, знаете, понякога просто някои играчи са ви симпатични, като Джо Кембъл. Така, внезапно сменям темата, но снощи Джо Кембъл показа, че не е нужно да си много опитен, за да играеш добре на световното първенство. What the fuck, това беше удар, ако искате да знаете само. И като цял Коста Рика изненаха всички с може би 3-4 познати имена от сорта на Брайан Руис и Джо Кембъл. Това са единствените играчи, които са познати на по-така голямата част от обществото. Другите са пълнеш, но ето че не са пълнеш, снощи показаха, че са там. И мога да объркат сметките на някои, както направиха с Уругвай. Аз лично се надявам нещо от сорта да направят Босна, защото ще бъде хубаво, честно ви казвам. Обожавам, когато малките отбори правят нещо, което се запомня. И лично това прави първенството още по-интересно. А като говорим за интересно, виждате къде се вижда, между другото, тази статуя, която е ето тук, мога да видите. Много-много усилия са хвърли бразилците, световното се получава много интересно, макар че имаше в началото няколко съдийски грешки, нека да го кажем. Аз не мисля, че са, аз мисля, че са честни грешки, не са умишлени. Ройс тук какво прави? Но тази вечер влезна и за първ път мисля, че на световното първенство това гол-лайн технологията, което беше страхотно, тъй като гол на Бензема си заслужаваше, всъщност, смисъл, гола си беше гол, но ако я нямаше тази технология, най-вероятно нямаше да се зачете гола, което е хубаво, нали, да се вкарва това със спрея тази година е напълно интересно, не, ами много интересно. Победихме, тъй като нашият опонент реши, че трябва да лефне, не знам защо, може би му писна, но за съжаление това е епизода. Нека да отворим сега пакетчето с играча, който ни дойде. Ето го и играча. Я се представете сега, че ми се падне някой сама. Джеймс Родригес. Ще бъде хубаво. Хамес! Извинете ме. Хамес Родригес. Затварям си очите. Кой ще се падне? Антони Лопес. Добре. Ще го изпратя в клуба. Все пак си е хубаво, като се падат играчи. За съжаление това ще бъде за днешният епизод. Руни най-накрая се разписа, след като доста време не го беше. Също дебютът си всъщност му беше малко така
не беше най-хубавото нещо, което мога да видите от Руни, но за наша радост успяхме да победим и започваме нашето пътешествие за трети път. Се опитваме да спечелим тази купа. Да, малко бавно вървят сериите, за което се извинявам, но за съжаление така е, тъй като правя по един матч. Но мисля, че интересни са ви сериите. На мен лично изпитам голямо удоволствие. Игор Денисов се представи добре, момчето. Надявам се, че епизода ви е харесал. Ако ви е харесал, коментирайте, харесайте, абонирайте се, помолете се. Аржентина и Босна да излезе над 2 гола и половина, защото така съм го играл, за да мога да приключелем някой друг лев. И ако някой от вашите фишове не са излезнали, за съжаление, е тъпо това, но ако чакате и вие Босна или чакате някой друг мач, пожелавам ви да ви излезнат фишовете или там какво правите. Надявам се, че ви е харесал епизода. Пожелавам приятен ден и ще се видим в следващия епизод. Чао!